Благодаря. Добър ден, приятели! Вече е време да започнем. Благодаря ви, че сте тук. Тези от вас, които следят културния календар на Бургаски литературни дни 2017 година, отдавна знаят за днешното събитие, организирано, както и самите Бургаски литературни дни от Конфедерация на българските писатели. Тук до мен е Стоян Георгиев, автор на романа «Митическа сага». Аз съм Станислав Марашки, председател на Конфедерация на българските писатели. И за мен беше изключително удоволствие да се върна още веднъж към една творба, която някак си остава встрани от официалните литературни класации. В същото време тя е достатъчно знакова и достатъчно интересна. И именно тази нейна знаковост е причина за днешната среща с вас, която може основно да наречем дискусия, тъй като всеки ще има право след изслагане на основната теза да каже какво мисли по въпроса. Винаги в такива случаи, за да изразява уважението си към публиката и към автора, се старая да развия в писмен вид моята теза. Надявам се, ще имате търпението да ме изслушате. Има една книга в българската литература, която вече десетина години буди възторзи у едни по-помълчани от други. Това е книгата «Митническа сага» на бургаския писател Стоян Георгиев. Всеки път, когато пролистам нейните страници, се досещам неминуемо за всички онези книги, които под една или друга причина са били ограничавани. Макар и различни по стила и националността на своите автори, те са близки по творческа съдба, защото по неписано правило големите книги на човечеството често биват цензурирани или забранявани. Разбира се, днес времената са други и съвременните цензори не прибягват до пряка агресия, а се служат с такива рафинирани методи, като забрана поради проповядване на расова омраза или на отсъствие на политическа коректност. Това са новите клишета днес. Но резултатът от тази съвременна цензура на 21 век остава абсолютно същия. Незабегнатите книги автоматично стават нежелателни или тяхното разпространение ограничено до степен на незначителност. Такава книга е, например, безсмъртният детски роман на Марк Твен «Приключението на Хъкъл Бери Фин». Не през изминалия век, а съвсем скоро, през 2001 година, издателство в Алабама публикува негов цензуриран вариант, заменяйки думата негър с роб. Пипи дългото чорапче също попадна под ударите на политкоректността. Според цензорите, бащата на героинята не може да бъде негърски крал, защото това определение се счита за расистко. От 2001 година насам, около книгите на Хари Потър се води засилен обществен дебат. Защото според едно разпространено родителско... Защото според едно разпространено родителско мнение, те подбуждали към вещерство. Страхът от писателското слово не подминава и нашенските географски ширини. Неодавна агенция Фокус публикува поредица забранени страници от българската литература, които са малко известни, а някои от тях дори не публикувани. Така, например, разказът «Един спомен» е част от книгата «Разкази за великото време». Тя е написана през 1943 година, издадена от Т.Ф. Читев, София, това е едно издателство, което вече не съществува, и отпечатана от предводната печатница през месец януари 1944 година в 3000 броя. Сборникът «Разкази от великото време» съдържа 31 разказа. След 1950 година и 50-та година той попада в списъка на забранената литература.
Книгата е определена като фашистка и грубо реакционна литература и подлежи на изземване. Съдбата на Митническа сага е доста по-различна, както впрочем е открояваща се и нейната литературна физиономия. Тя се радва на радушен прием от читатели и критици, но последните се задоволяват само с кулоарни хвалебствия по тема. Макар и издадена в резултат на спечелен конкурс на издателство Аргус, сагата е съзнателно подминавана на местни и национални конкурси, а обитателите на националния литературен олимп боязливо затварят очи, когато попадне в полезренство. Но нека все пак се припомним още веднъж кой е авторът, чиято творба събра гостите на днешния празник на духа. Стоян Георгиев е единственият писател в страната, който описва живота на митническото съсловие от един необичаен сатиричен ъгъл. Тепърва има да бъдат изследвани както неговото влияние върху литературата на прехода, така и върху формирането на младите писатели, посветили перото си на опасната съвременна тема. Казвам тепърва, защото все още липсва онова технологично време, необходимо както за упражняване на неговото влияние, така и за произнасяне на най-важния съдник – времето. Дори сега обаче, само няколко години след неговото създаване, романът «Митническа сага» буди възторг от всеки непредубеден ценител. Без да ангажирам никого с тази оценка, смятам, че романът на Георгиев е най-значителното билетристично произведение до сегашното творчество на автора. Известният литературовед и писател Стоян Вълев, напускайки вдъхновено удобните дрехи на безпристрастен литературен критик, почти горестно констатира. Този роман ще остане в историята на българската литература като свидетелство за гражданската и творческата смелост на автора да се противопостави на конформизма. Това е цитата от статията, публикувана с сайта на Вълев книги Мил, Митническа сага, един от най-големите успехи в литературата ни, останат мълчан за сега. Това е заглавието на статията на Вълев. Романът е плод на преките наблюдения на писателя върху живота на митничарите по време на неговия 10-годишен стаж в системата на българските митници и свидетелства за успешната симбиоза между житейски и творчески опит, без която е невъзможно създаването на никоя сполучлива творба. Георгиев поглежда дръзко, право в очите на жалката българска действителност, като прави това с достъпно и естетски неосложнено чувство за хумор, което се възприема некои от най-широките читателски маси. Книгата получава и обучава, без да натрапва по елементарен начин нито авторовата позиция, нито заучени тези с претенции за вездесъщност. Създадена в Бургас, сагата носи неминуемо емоционалната динамика и специфичното образно многообразие, характерно за космополитния пристанищен град, но от нейните страници лъха по-скоро на общонационално и общочовешко, отколкото на локално и географски ограничение. Въпреки това обаче, тя съвсем не е любимото дете на литературната критика. Но нека се замислим, провал или успех е това? По-скоро достижение. Защото тогава, когато един писател въвежда на стилистично въоръжение такива изтънчени литературни приеми като хумора и сатирата, той автоматично рискува да остане неразбран от традиционалистичното литературоведение. Изследванията върху хумора и сатирата в световен план са в пъти по-малко от тези върху по-ортодоксалните литературни жанрове. Самият аз като автор, изкушен от хумористичното творчество, неведнъж съм се сблъсквал челно с този проблем. Всеизвестно е, че сатиричните филми рядко получават Оскар, а признанието приживе касае само безобидните смешници, които оцеляват противоатомното убежище на древнотението. След всичко, казвам до тук, става ясно защо иронично-гротескните творби, макар и да печелят бързо почитатели сред редовите потребители на книжна продукция, напредват в официалните литературни класации със скорост, която, ако не е бавна, то със сигурност е преизпълнена с постолепието на озряване. Основната тема в романа е корупционната среда, в която са потопени митнически служители. Тяхната душевна убогост е проектирана върху канавата на поредица от случки, които имат относителна самостойност, но като глави от един роман носят всички белези на последователното разгръщане на сюжетното действие. Много лесно да се каже, че в тях са проектирани типичните за периода на първоначалното натрупване на капитала духовна и психическа деградация,
Но е далеч по-сложно чрез поглед в микрокосмоса на повествованието да се забележи, че това никога не става с пряко вмешателство или пък, не дай си Боже, с примитивни лирически отстъпления. Отношението на писателя е закодирано в художествено целесъобразната деформация на образите. Като верен негов съюзник, в това отношение е театрално живописната предметно осезаема категоризация. Няколкото писанието на персонажите напомнят веселата вахта на Лия на пиршествените образи в Гаргантюа и Пантагрюел на Франсуа Разле, но са много по-убедителни със своята жизнена правдивост. Това, разбира се, си има и своето теоретично обяснение. Естественият развой на литературата е от магизъм към реализъм, от пряка дидактика към носказателност и по-текстуална многозначност. В този роман всеки може да открива нова, което го интересува. Така, например, любителите на фактологията биха изпитали удовлетворение от докосването си до детайли от литературското битие, които няма как да бъдат изнесени на светло, освен ако литературният описвач не е бил пряк свидетел и участник в описаните събития. С вдигнатата завеса на митниците оживяват релефно събития и битови специфики, които, макар и обект на чести лесникарски упражнения по темата, обикновено остават непознати за непосветени. Техният подбор е друго достоинство на бретриста. Той се спира на такива героини действия, които сами по себе си носят заряда на неповторимото и любопитното, поради което биха били перфектна основа и за въздействаща творба на художествената документалистика или дори на разследваща журналистика. В случая обаче, удачният избор на обект на изображение намира и своята удачна художествена интерпретация. Това прави от книгата точен отговор на едно обосновано читателско и авторово любопитство, което определя нейното чисто познавателно значение. Но нима е възможно да се постави сатиричен пръст в раната на обществото, без да се познава детайлно това общество и без неговата реалистична картина да не присъства пряко в произведението. Наличието на тази правдива картина е неизбежна предпоставка в случаите, когато разказвачът се опитва да изведе смисли с дълбоко обществено и социално значение, без които творбата би се плъзнала по опасната плоскост на развлекателното. Митическа сага облича и завладява вниманието, но не приспива и детекторите на ума, откриващ във всяка страница по приятен начин онова, което философи, политолози и историци постулират цинична сполатост с научните си трактати. Много интересен е прологичният старт на романа, според който разказвачът намира тетрадка, в която са описани събитията в повествование. Не е нужно читателят непременно да вярва в благопоменатата художествена фикция. Далеч по-съществено е, че с тази композиционна хрумка Стоян Георгиев още в самото начало настроява сетивата както за художествено, така и за чисто прагматично възприятие на бъдещите описания. Тя разчупва ледовете на недоверието към автора, както като добросъвестен хроникьор, така и като към писател, отправящ ярка заявка за един художествено наситен разказ на събитията. И едва не е било неочаквано това, че в първите години след излизането на първото издание на романа, все още живите негови прототипи, уязвени от ефикасното стилистично жило на Георгиев, са надали колективен вой срещу автора на митническа сага. Разпознали безпогрешно себе си художествените образи на творбата, те отчаяно се опитват да вменят чувство за вина от техния умел изобличител. Всъщност, едва ли авторът не се е досещал, че подобен подход към действителността би му донесъл не само литературна известност, но и сериозно благоволие. Ала тъкмо това осъзнато гмурване в криещите опасности дълбини на съвременната тема правят неговия подвиг не само творчески, но и граждански. Тук неминуемо се досещам какво изповядва Гогол по повод своя роман «Поема мъртви души». Цитираме руския пъси. Огромно велико мое творение няма как да е скоро краят ми. Ще възстанат срещу мене нови съсловия и най-различни господа. Но какво да се прави? Моята съдба е да връждувам с моите земляци. Търпение. Сам казвам на себе си Гогол. Крайна цитата. Впрочем, такива остатъчни вълни на брожение се долавят и днес, но те, бидейки повърхностни като своите носители, не могат да натежат върху везните на литературната темата. По този начин, без значение дали това се признава или не, романът «Митническа сага» влиза в елитната компания на онези запалени велики книги, които всъщност не горят.
И тук, надявам се, става ясно, защо днешната литературна дискусия се нарича Митническа сага, книга по библиотеката на бъдещето. Книгата Митническа сага е определена жанр от автора като роман, но тя не е роман в класически смисъл на тази дума. В нея безспорно се наблюдават основните елементи на една романова структура, но особеният микс от сатира, хумор и публицистична острота и предава жанрова специфика, която все още не е изследвана напълно. Повествуването нито обхваща реално цялата полифоничност на съвременното общество, нито дори претендира за това, но със сигурност е основана на задълбочено и почти виртуозно боравяне с конкретната фактологична основа. Писателят носи в душата си ехото от своя личен сблъсък с митничарското битие и не го предава именно като сблъсък, а не като безпристрастна хроника. Той не е равнодушен към сюжетното действие, но на цитно изписаните страници нито веднъж не пада сянката на нравоучително размахания пръст. И това не му е необходимо, защото описанието на неговите герои носи белега на личната му творческа и, защо да не го кажем, откровено човешка позиция. Самият той ясно е осъзнавал какво е издавал изпод перото му, защото тогава, когато решава да се впусне със своя книга в неизбродното море на руския книжен базар, сред всички свои творби той избира именно романа Митническа сага. Илюстрирана от бургаския поет и художник Стоимен Стоименов, книгата бързо печели читатели и привърженици. Друг е въпросът, че и авторът, и художникът са твърде познати в Бургас, да им се отдаде дължимото приживе, защото, както е широко известно, никой не е пророк в собствения си град. В книгата отсъства рязката смяна на стилистичните амплитуди, но въпреки избора на сатирично-комичната интонация като основна, сюжетът е чужд на всяка стилистична монотонност. Това се дължи както на задъханото и просмукано от субективизъм битово описание, така и на динамиката на сюжетното действие, която сама по себе си не е така често е вгъня сатиричните построения. Заслужава внимание и специфичният избор на заглавие на книга. Двете съставляващи го думи, прилагателното митнически и съществителното сага, са антиподи по семантично отношение, което веднага загатва за ироничната обагеност на творбата. Така подтекстуалната атака към читателите започва още от титулната страница, за да продължи до последната страница на романа. Преди години Стоян Георгиев дойде при мен и ми предложи да преведа на френски език неговия роман. Като изключим чисто любопитната страна на тази случка, в нея лесно бихме съзрели творческото самочувствие на един писател, който прекрасно усещаше, че неговите художествени послания могат да бъдат адресирани и към публиката на света. Личеше и друго. Горчивината от мудността на онези, които самонадеяно, но законно подреждат пешките в официалната литературна класация. Независимо от това обаче, Георгия винаги е имал силата и мъдростта да се извиси на дребнавите котерини и боричкани и да води диалога си директно с читателя, което ще рече с бъдещето. От тук и съзнателно проектираната кинематографичност на творбата, която е пряк резултат от живото участие на разказвача в отразените събития, но така също и от неговата изострена писателска наблюдателност. Той не насилва своето въображение да измисля абстрактни герои и обстоятелства. Обрисува всичко с вдъхновението едновременно и на художник, на беатрист и на добросъвестния хроникьор, окремен от ясна визия за онова, което върши. Впрочем, тази смелост в словесното поведение беше въплатена още в многобройните културни предавания на Георгиев по телевизия Скат, където на екрана се появяваше един убеден във всяка своя дума водещ, който знаеше не само какво иска да каже, но и как да го каже. Тази увереност се разпознава и от всеки ред на Митническа сага. Героите на Стоян Георгиев не са мерзавци по рождение, не са престъпници априори, а обладават поведение, което е пряк резултат от обществените колизии, чието въдвъртеж са попаднали по силата на обстоятелствата. С такъв подход към своите персонажи, писателят показва философското си отношение към съзнанието, разглеждано в пряка диалектическа връзка с обществено-политическите условия, при които се развива и функционира. Това съзнание е каруцата, а не конят, и то върви като плаха сянка след колесницата на обществените катаклизми. И все пак, ролята на това мое въведение е не да блесне неговият автор, а да усетят гостите на днешното тържество основните лостове, които движат романа Митническа сага и правят от него книга не просто на настоящето, а на бъдещето.
Затова ще спра тук своите разсъждения, цитирайки още една мисъл на уважавания от мен Стоян Велев. Конформистите в литературата ни идват и си отиват. В нея святата българска литература. Остават да греят завинаги само талантливите и честните творби. А митническа сага е една такава творба. Благодаря за внимание. Те са силно причислени от романа, всеки от тях има какво да каже. Най-напред, че Селена Хайтова, колегата блокиращия на ПР, докато той набира, само ще ми припомня, госпожа Хайтова беше лауреат на конкурса, голяма фина, макета. Включено на говорител, това може. Здравейте, госпожа Хайтова. Станислав Марашки е на телефона. Както знаете, днес от Луна писателя Бургас се провежда една литературна дискусия по наслов митническа сага, книга от библиотеката на бъдещето. Това събитие е част от културния календар на Бургаска литературна гилдия, организирана от Конфедерация на писатели. Наистина би ли било любопитно да чуем и вашето мнение за романа на нашия колега Георгиев. Сигурен съм, че има какво да ни кажете. На мен е нашата публика. Thank you.
Благодарим госпожа Хайтова. Това беше наистина едно своеобразно, професионално и същото време много човешко мнение на един приятел и на Стоян Киркиев, и на този състрадател. Благодарим. Тези, които седят на проектите, организирани от нас, за тях е стара новост, че уважението към Митял Кленов е показано на дело, не на думи. Той също обеща да вземе отношение. Здравейте, господин Йорданов, аз съм Станислав Марашки и съм водещ на една литературна дискусия от дома на писатели на писателя в Бургас, на улица Волна номер 1, чийто надслов е Литническа сага, книга от библиотеката на Бургас. Току-що мина една рецензия за книгата, която аз прочетох, изказа се госпожа Елена Хайтова. За нас би било страшно интересно и любопитно да чуем какво е вашето мнение за романа на нашия колега Георгиев. Yeah.
само да благодарим господин Йорданов. Това беше едно ценно, искрено и много човешко мнение. Благодаря ви. Спорно най-важната фигура е Стоян Георгиев, който чинно чака своя ред, да отприщи своята словесна стихия пред вас. Това ще се случи с един видеоматериал на една московската премиера на руското издание на Никническа сага, Таможена е сага, преговори на руска езике, където организаторите са представили книгата в рамките на една вечер, посветена на такива като Булгаков, Гогол, предите нашия Георгиев. При едно гледане, едно да няма проблеми с тях. Това, което ще видите, е видеоматериал по представяне на моето творчество на Кримския симпозиум на славянски театър 2013 година. Да, микрофон е включен. Сега ще пуснем на това. Здравейте, скъпи славянски приятели! Здравствуйте, дорогие славянски друзья! Аз съм българският писател Стоян Георгиев и ви поздравявам от древната земя на Орфей, където някога учениците на Кирил и Методий, Климент, Наум и Ангеларий съхраниха и развиха делото на своите безсмъртни учители, полагайки основите на преславско-славянската цивилизация. Не случайно академик Дмитрий Лихачов беше нарекал България държава на духа. Аз съм много щастлив, че мога да участвам в 12-тия Кримски симпозиум, макар и виртуално, където ще звучи славянска реч и ще се разискват и дискутират проблемите и постиженията на славянските литератури. Преди всичко искам да поздравя своите скъпи руски приятели с 1025 годишнината от покръстването на Киевска Рус, за което особена заслуга има княгиня Олга, внучка на българския княз Борис I Просветител, както беше българин Киприан, киевски митрополит и всеруски чудотворец. Аз мога да говоря с вас, уважаеми мои приятели, поради факта, че през месец май тази година бях в Москва и се запознах със своята мила приятелка Ирина Яковлевна Горпенко-Мякова, която ще представи преведената в Русия, отпечатана в Москва, моя книга «Митническа сага». Тя беше отпечатана миналата година, месец октомври, от горячия линия Телеком, от издателя Евгений Зани, с илюстрация от българския художник, поет, дисидент Стоимен Стоименов. Благодарение на професор Каразин, че прие заявката ми за участие в 12-тия Кримски симпозиум. Освен това съм изпратил част от дисертацията, която пиша в момента върху драматургията на Харалд Пинтър, озаглавена функции на измамата в пиесите на Пинтър. Аз съм автор на 5 книги, като първата се нарича «Горчев коктейл» и е сборник от разкази, отпечатан през 1994 година в София. Това е един сборник за живота на българския народ по време на тъй наречения тоталитарен режим. Книгата е иронична, философска, с анекдотични истории, пронизани от тънък хумор. Втората ми книга, както вече стана дума, е роман «Митническа сага». Той беше издаден през 2002 година, също в София. Това е първото издание на романа, а това е второто издание на романа от 2006 година. Така се случи, че 10 години от своя живот бях митнически служител в моя роден град Бургас. Един период, който беше и забавен, и интересен, и труден, и страшен за мен, но плод на този период остана тази книга, в която ироничното се смесва с трагичното, фантастичното с историческото, реалното с нереалното. А това е руското издание на книгата, което беше осъществено миналото година, с което ще ви запозная госпожа Меркова. Третата моя книга е пиесата ми «Хаос». Тя беше издадена през 2004 година в Бургас с подзаглавие публицистично-митологична комедия, което не е случайно, тъй като в нея се преплита любовна интрига
с политическа сатира и митични архетипове. През същата 2004 година издадох и първата си единствена стихосбирка «Дух мой», в която има сонети, лирически стихотворения, философски стихотворения и патриотични стихотворения, които са плод на мой нестихващ интерес към историята на българския народ. И последната моя книга, която излезе през 2010 година, сборникът с разкази и новели «Тайното послание» с подзаглавие «Надеждата на един народ». В нея е описан живота на българите в времето на така наречения преход към демокрация, когато човешката личност започва да изчезва и да се загубва, да се отчуждава и да се издига в култ златния телец, време през което девалвират ценностите за сметка на жаждата за материални блага и за богатяване. Освен тези книги, които ви представих, аз дълги години съм се занимавал с изследователска работа и с литературна критика. Писал съм статии върху творчеството на Бокачо, на Петрарка, на Николай Василий Витколо, на Уилям Голдинг, на Харалд Пинтер, Джон Апдайк, Харпър Ли и други. Освен това, 3 години по национална телевизия СКАТ водих предаване за култура, образование и религия. От 2 години съм редактор на едно 10-томно издание на съчиненията на бургаския писател Петко Росен, чието ръкописи бяха забранени за печат по време на така наречения тоталитарен режим. Ето, тук са издадените 8 тома, предстоят още 2, които са под печат. А сега, скъпи мои приятели, ми позволете да ви прочета 3 фрагмента от моя роман «Митническа сага», който беше, както казах, отпечатан в Москва и които ще бъдат преведени симултанно на руски език от госпожа Мякова. Първата част аз ще прочета на руски, а другите 2 откъса на български език. И така, първата част е с философско-социален заряд и звучи последния начин на руски език. Безумства нашего народа наследственная черта. Это доказало, как наша история, так и традиционные битвы за нивы, дома, машины или вилы. Но вот нынешнее безумство мира, которое уже давно трудно объяснить. Один говорит, что в основе этого социальные проблемы. Другой шепчет про какой-то заговор еврейских магнатов. Третий обвиняет сексуальную революцию и порнографию. Четвертый вещает, что безумство – это наказание Божие, а лжепророки – так называемые новые эпохи. Шаманы, оккультисты, экстрасенсы, астрологи и всякие другие шарлатаны подвоевают, что еще Нострадамус твердил о том, что Хермес Трисмегист где-то вроде бы писал, что Христос будет самым обыкновенным йогом и на кресте впадет самадхи и кучу других премудростей. Новая эпоха, твердят астрологи, это эпоха Водолея. А Водолеи – самые безумные люди, потому что рожденные под этим знаком гений. А гений безумия всегда очень близки. Что можно сказать об остальных зодиакальных знаках? Под ними же не рождаются только идиоты. О том, что человечество погружается в безумие, явствует из войн, из безверия, из повсеместного разврата. Может быть, причина комплексная. Может, так и должно быть, чтобы родилось что-то новое. Может быть, грядет антихрист, предшествуемый апокалипсису. А может быть, это план Бога, чьей властью мы часто пренебрегаем и чьи намерения нам редко понятны. Но прости меня, читатель, кто я такой, чтобы соваться в Божьи планы и дела? Я просто таможенный инспектор. Решил написать в моих записках к этой о себе, и вот что из этого вышло. Вторият отказ ще прочита на български язик. Той е иронично-фантастичен, също от романа «Митническа сага». Щом Механджиев излезе, Кимеонов се обърна към бюрото си и пак видя плаха. Погледите им се срещнаха и двамата очудени видяха, че очите им са напълно еднакви. Това ги порази и началникът подгони офталмологичния си двойник, защото той нямаше право да нахълва в кабинета му и да се разпорежда в този бренуван остров на държението.
Плахът обаче реши твърдо да отстоява територията си, с което доказа, че е достоен син на своя 20 век. Явно е, че нито той, нито Кимьон Бургиев Кимьонов още не се бяха научили на демокрация. В Кимьон изглежда възкръсна революционната жилка на дядо му, съученикът на Яне Сандански, или което е още по-вероятно, някой е жил от чупанската бъчва заседнала в главата. Плахът не можеше да се похвали с такова знатно потекло, но в него течеше кръвта на плебея, на потенциалния пролетарий, скитал из какви ли не миризливи шахти и канали, където бе изкарал нерадостната си малост. Не, той нямаше да се даде на противника си, защото беше горд плах и бързо се втурна към Кимьон, отново завивайки зъби в сочното му месо. Началникът зави от болка и го сипна в стената, но плахът отскочи като топка за тенис върху бюрото. С заплашително настръхнала опашка, той бутна шешето с мастило за новите печати, разливайки червената му бака върху документите, очакващи смирено резолюциите на Кимьон. Кимьон потрепера, като видя цялото си бюро в червено. Той започна да го трие чевърсто с машинописна хартия, но не излизаше проклетото мастило. Тогава разля силно мастило старите печати и бюрото му се превърна в едно малко море сред кабинета. В това време извъня телефонът, но плахът блъсна слушалката, завличайки мобифона в пълната с бананови кори кофа за бутлук. Той яростно изтвърча, Кимьон с червено сини ръце държеше слушалката и току повтаряше: „Въпросът е решен.“ „Да, естествено.“ Кимьон сияеше, а плахът кипеше от възмущение. За два дни в тая стая той сякаш интензивно преживя еволюция, каквато в природата се извършва за милион години. Нашият герой реши да излезе в открит бой с този тлъст човек в жълто сако, който в неговите очи изглеждаше по-голям, мутирал плъх. Кимьон също го видя и подскочи като ужилен. Започна да го замерва с моливи, с тетрадки и химикали, с табуретката, с масата, с климатика, с бюрото, с националното знаме, с металната каса, с вратите. И изведнъж плахът като зъл дух проникна в тялото на Кимьон и сякаш се стопи в него. За миг на началника му израснаха огромни миши мустаци, лицето му се покри с черна миша четина и с панталоните му изкочи дебела и гъвкава миша опашка. Той понече да изреве, но се чу само църкане и свистяло през огромните му миша зъби. Той пак зина, ужасен, като късаше дрехите си и пониклата козина, за да изхвърли плаха от себе си. Както хиената къса червата се пронизани се от куршум корем, но не успяваше и все повече се измъчваше и все по-страшно църтеше и все повече оболваше гигантските си зъби с останки от помия и човешка кръв по тях и пак, и пак, докато Боян Георгиев даде Боян, Боян Мага, Боян, Боян. И третият отказ е едно стихотворение, което е лирично, но с доста патетичен стил на ода, в което възкръсват герои от българската история, като княз Борис I Просветител, неговият син цар Симеон Велики, рилския светец Иван Рилски, наши национални революционери като Левски и Ботев, знаменития воевода Бенковски, както и българската Жана д'Арк, Райна Княгиня. Странен пантеон. Аз бродя сам в странен пантеон, и духове край мене се тълпят, ръце простират с отчаян стон, преопаднали и тъжни. Дълъг път мъглата са вървели през мрак, те мъката се да ми предадат. Години все в тоя пущинак народа ни блуждае, със гняв мълвят. Озъртвам се и ето ги край мен. И свеждам аз глава пред всички тях, на злоба братска вие пак сте в плен. Това е нашият предвечен грях. Ние идваме при тебе в късен час, ние молим те, духа освободи. На зъл народ е спаднал вече бяс от глупави раздори и вражди. Ръка подай му зречен благослов, ти дай му вяра, гордост, светлина. Сърцето си му дай с една любов и път му дай към истина една. Той се замута, вече векове, но иди на страданието края. И ето днес с болка ти зовем, о сине наш, надежда ти му дай. А после скърбав, пурпурен венец, обтичаха те моята глава.
При мен дойде благ рилският светец и с кръстен знак докосна ми едва. След него дух могъщ пристъпи сам, в расо на монах му с поглед горд. Млад княз е бил, ала с неземен план, той вяра ми е дал в слово Бог. И неговият син на златен трон държеше скиптър, книга и перо, прославеният дивен Симеон, преслав издигнал с меч и с лито. А поп със огнен зор, със лик и спит, не гледаше опърпан и умил, надежда търсил в идеала сбит, прогонял и оплюбил Богомил. Възторжено усмихнат там монах, подаваше ми книга вдъхновен, историята наша аз събрах, народът ни ще бъде възкресен. Стълпяваха се, чувствах се смутен от тези сенки на отминал свят, и стъпи с един тъй разерен, но силно ме пригърна като брат. Вулкан неистов беше той дух, висок и снажен, дяволски красив. Раковски пак е пръвки глас дочух, за цели си отмолнат млад, свинлив. И сякаш от небето слязал в миг, апостол се възправи в чуден ръст, сияйно чезва в повега велик, понесъл на плещите тежък кръст. Поет с бърда и орлов поглед див, ме гледаше в почуда, възхитен, по-млад бе той, но много горделив, отдава си небесен, вдъхновен. Напираха хайдуците с гняв, с войводи двама славени навред, бе кости до княгината Звайляк, предчетата препускаше на пет. Но сипна се зора навън и аз, изгубих своя странен пантеон, а духовите, чули висша власт, отлипнаха към вечния си дом. Душата ми, пронизана от смут, озъртах се с печален, страшен зор и сигурно изглеждах като лук в тил поглед в небесния простор. Се търсех сенките от оня свят, но никъде не виждах и следа. Сърцето Твое, то е наш палат, към нашето безсмъртие врата. Те шепнеха ми, махаха с ръка и аз богувах се с дълбока скръб. Те губеха се в пролет на дъга, потъваха в небесна, тиха гроб. Скъпи мои приятели, от Кримския симпозиум, благодаря ви за вниманието, което проявихте към мен. Пожелавам ви плодотворна работа и успехи в овладяването на славянските литератури и на славянската писменост. Надявам се, че до година ще бъда сред вас реално, а не виртуално. Пожелавам ви всичко най-добро. Бог да бъде с вас. Довиждане. Която искрено се забавляваш и няма да е пресилено, ако кажем, че се смееш на уча и на глас. И изведнъж започваш да усещаш как те завладява чувство на болка и трагизъм до безпомощност. Герои и героини се въртят в кръг, сякаш са творени от самите тях. Въртележката е толкова главоломна, че сякаш няма излизане от нея. Дали това е истинската действителност в живота на митническите служители, няма да питаме, защото макар и измислени, случките в романа са по-истински от истински. А най-истинското в тях е онова натрапливо чувство на безпомощност, когато всъщност си дадеш сметка, че това е сага за безхаберието, безочието, пагубността и престъпността на всякакви персони от нашата действителност. И тогава си казваш, че всъщност истинският Байгамих е твърде незлоблив, с други думи ефемизъм в сравнение с всички тези байгамици от митническа сага, защото те са освен всичко друго и жестоки. Типичният за автора Стоян Георгиев, Каприло на смешка, как там сгорчив привкус стил, е написан този съвременен роман, който съвсем отговорно можем да наричем класически. Това е визитната картичка на автора,
украсена от едната страна в бяло, от другата в черно, а някъде по средата е нейният лирически герой. Така, моята съпруга Стефани Стоянова да писала това нещо. А сега ще ви прочета и едно мнение на Стоян Вълев, част от което Станислав Марашки цитира в своето изказване. Той е в неговия сайт Книги Нюс. Големият наш критик Стоян Вълев. Митническа сага, един от най-големите успехи в литературата ми, остана премълчан. За сега, това е заглавието. Признавам, че съвсем случайно се натъкнах на романа Митническа сага на Стоян Георгиев. Казвам го с чувство на срам, тъй като се опитвам да следя цялостния развой на съвременната българска литература. А ето, че съм пропуснал знакова, както установих след лошата творба, в историята на българската литература. Това ми натъжи, но не ме обезобрази, тъй като е напълно възможно да има и други съкровища в българската литература на Атлантида, които ти първо ще откриваме. Тие дни по повод 25 годишнината в 1989 година, особено настоятелно се поставяше въпроса какво спечелихме и какво загубихме през този период. Отговорите бяха взаимно отричащи се, но ако се запитаме какво се случва с литературата ни през този период, отговорите няма да изразяват радост и гордост, убеден съм за жалост. Най-голямата промяна в литературата ни през този период бе отказът да се описва, а това означава и да се осмисля действителността, нито днешната, нито вчерашната. Този неможен отказ роди черната дупка, в която се превърна литературата ни. Е, вярно е, че в нея сияйка и светлини, например, романите на Александър Томов. В тази черна дупка, назовавана садистично съвременна българска литература, особено място взема един своеобразен отказ от наложената нормативност. Романа на Стоян Георгиев, Митническа сага. Романът описва родливата общност на митничарското съсловие, което винаги се оставя едно и също. Кръдливо, дребнаво, къпещо се в пороците си. Но всъщност това малко съсловие е сиво на тези, които управляваха и грабяха страната ни през тези страшни 25 години. Романът е сред малкото творби в съвременната литература, които поразяват със своята кинематографичност. На базата на този роман може да се изгради филм, в който да представи родливостта на това, което преживяваме, и светът ще бъде не толкова поразен, колкото ще проумее драмата. Героите в романа на Стоян Георгиев не са просто негодници. Те са заставени от обстоятелството да бъдат такива. Никой не би се взел да ги оправдава, но как имат да оцелеят? Тази сага на мерзости, кражби, шантажи, предателства и сплетни от всякакъв калибър напомня страшните мъртви души на Гогол. Да, митничарски души в романа са мъртви. И може би поради тази близост със сагата на Гогол, останците се въодушевили да приведат и да издадат романи на руски език. В този радостен сам по себе си факт се крие драмата на съвременния български писател. Творбата му би могла в по-голяма степен и по-гарно да бъде оценена в чужбина, но не в неговата родина. Докато четях романа, си мисля колко още саги остават ненаписани. Сагите на депутатите, на министрите, на кметовете, на петата колона, на бизнесмените. Всъщност, накъдето и да се обърне в нашия живот, ще открием сага, която страда неописана. Романът напълно стил на епохата да се поощрява и хвали бездарието, остана премълчано. За сега. Но в бъдеще така ли ще има? Този роман ще остане в историята на българската литература като свидетелство за гражданската и творческата смелост на автора да се противопостави на конформизма. Конформистите в литературата ни идват и се отиват. В нея святата българска литература остава да греят за винаги само талантливите и честни творби. А Митническа сага е една такава форма. Мога да кажа и за изданието в Русия, което беше 12-та година. Романът Митническа сага е от сайта Флагман. На Стоян Георгиев е издаден през 2002 година от Софийското издателство Аргус. Още тогава той се наложи у нас и беше необходимо при издаването му през 2006 от Бургаското издателство АНП. Това е един откровен разказ за състоянието на днешна България през погледа на нашето време. Реалистична, остра, сатирична и не на последно място хумористична книга. Истинска сага на социалното битие на българина в периода на прехода, на неговия дух, менталитет и душевно брожение. Оригинален стил, ярко образ до мислене и уникална философия на живота, на неговата диалектика и многообразие. Модерен жанров подход и увлекателно разказвачество изкуство. Наскоро книгата беше опечатана в Москва на руски език от издателство Горячия линия Телекон. Тя беше представена от руския издател последния начин. Остроумна, блестящо написана книга от съвременен български писател. Сатиричен поглед на обществото от периода
на първоначалното натрупване на капитала за широк кръг читатели. Предстои представянето на романа «Булгаковски дом в Москва» като част от темата «Гого Булгаков Георгиев, писатели сатирици». Книгата ще бъде презентирана от Ирина Якова и Гропенко Мекова, уредник на музея «Булгаковски дом». Преводът на митническа сага като значително литературно събитие ще бъде отбелязан и в Българския културен институт в Москва. И другото е история на автора, която не е смисъл да чета. Това е. Сега... Все пак това беше задължителната програма. Официалната линия, мнението на рецензента. След малко ще има думата и публиката за въпроси и изказвания, но като ние всички са чели романа, искам да задам един въпрос на колегата Стоян Георгиев. Би разказал накратко, доколкото е възможно, разбира се, ние в презентацията за Кримския симпозиум чухме откъси от романа и усетихме атмосферата, усетихме неподражаемия микс от реализъм и комизъм в романа. Три мога така да се седне един популярен, достъпен език, да направиш така едно, един кратък дайджест, едно кратко резюме на основните моменти от сюжетното действие на митническа сага. Само да кажа на присъстващите, че въпросите не ги знам предварително. Да, това е един, значи, това е един спокоен разговор. Значи ние вече минахме в един спокоен тон, на който всеки може да каже какво мисли. Подадохме дължимото уважение на автора си на предварително подготвени текстове. Сега вече е време и за спокоен естествен разговор. В принцип темата за митниците е една доста интересна тема, особено в периода, в който се намира нашето отечество след 1989 година, когато митницата е образно казано един черен дроб на обществото. И всъщност там може да се видят всичките социални движения и движения, всичките социални проблеми, всичките недъзи на обществото изплуват много остро, тъй като тази професия е една от най-стресовите професии, най-нервните, но също време е много интересна с това, че може да се наблюдават неща, които никъде другаде не може да се видят. Примерно, как тъй наречения наш съвременен елит, икономически, политически, на митницата ти можеш да видиш всички тези светила, които не слизат от медиите днес, откъде са тръгнали своя знаменит път. И ще бъдеш учуден как този елит започва от съвсем дребни, незначителни фигурки, които по някакво стечение на обстоятелствата или някакъв късмет изведнъж се облагодетелстват финансово, натрупват капитали и започват да създават както се казва, да създават правилата на живота в тази страна, за съжаление. Аз бях свидетел, работих в Митница Бургас от 1987 до 1997 година, като напуснах митницата с званието главен специалист. Всъщност бях един от петимата ръководители на митницата и отговарях за направление времени в нос и издос и безмитна зона. И там може да се видят такива странни метаморфози, такива интересни личности и персони, че просто те остават незабравими за цял живот. Това е един социален опит, който е невероятно интересен. Между другото, имало и други писатели митничари. Например, Джефри Чосър, бащата на английската литература, е бил митничар доста време. Даже Кентърбърийските разкази ги пише, когато работи на митницата. Натаниел Хотърн, американски писател, автор на Алената буква, всъщност сюжета на романа Алената буква започва от Саленската митница. Михалаки Георгиев, нашия писател, известен и приятел на Вазов, е бил началник на Виденската митница дълги години. Така че там има да се видят доста интересни неща. Примерно, можем да видим как хора, които са били бармани, продавачи на кебабчета, на пици, жени със странно поведение, днес са някакъв елит. Днес създават морални категории, днес се изказват по всякакви въпроси, днес решават съдбата на всички нас тук. И това е най-интересното, което то е не само интересно, но и ужасяващо, защото
както се казва, както беше казал Пенчо Славейков, ние сме опак край. Всъщност при нас всичко е наопак. Парите не са при умните хора, успеха не е при хората, които са талантливи и така нататък. Така че митницата в този смисъл е нещо доста интересно и аз имах така късмета да попадна в една част от живота си там. Всъщност идеята за разкази за митницата не беше мое първо. Още като започнах работа на третата година, един колега така ми предложи, потвърди ми да пиша нещо за митницата, защото тогава пише първата си книга Горчив коктейл, която излезе 1994 година, но аз тогава нямах и този опит, бях съвсем млад служител. След това госпожа Соня Георгиева, която имаше вестник Свободен брак, 1995 година публикува един мой разказ от първата ми книга и тогава тя също ми даде тази идея. Но явно трябваше да минат още 2-3 години да се отърся от тази система, да видя нещата малко в перспектива, да ги преценя и да я напиша тази книга. Разбира се, имаше много остра реакция. Колеги от митницата бяха се захванали да водят някакви съдебни дела срещу мен. Не съм а заплашвали, в интерес на истината, никой не ми е занял да ме заплашва, но явно бяха неприятно изненадани, защото той дойде като гръм от ясно небе. Така че доста рисковано да запиша за такива институции като митницата, но то в крайна сметка писателската работа е една от най-рисковите. И това видяхме изказването на Гогол за мъртви души, Лилиан Станев има друга фраза. За да се писател е необходима смелост, каквато е необходима на бойното поле. Иначе по-добре стани журналист, върти си гръмака, стани какъвто искаш, но да си писател, основната функция каква е на писателя? Да казва истината, защото в крайна сметка истината няма кой друг да не каже, а писателя. И най-интересното е, че в момента удара срещу литературата и срещу писателите, истинските писатели, е много силен. И той се нанася по доста коварен начин. За тях не се говори, те не се обсъждат, просто се премълчават, което е изключително жестоко и доста езуитско, но в крайна сметка, както казва Булгаков, ръкописите не горят. Така че това, което е написано, което е стойностно, то ще остане. И сега чете милиарда на Омер, и по времето на Омер имал зависници, имало бездарници, всякакви ги имало. Бездарието е доста организирано, доста силно, в Бургас е същата ситуацията, тъй като гледате, вижте колко писателите има тази вечер, ще ви стане ясно за какво. И ръководството няма. Да, никой няма от официалните ни писатели бургаски. Може да се бъркам някой ден учител, но само Росен Самянов, не знам тук, Росен Друмев и това е. Това трябва да ви говоря, скъпи приятели, за какво става дума. Значи аз нито съм получавал награди от община Бургас или пък от писателските кръгове, нито съм получавал пари за книги от общината за мои книги. Единственото изключение беше за томите на Петко Росен, но те са достояние, капитал на Бургас, както казва кметът Димитър Николов, че това беше действително един литературен подвиг, който извършва, той е изключително доволен от тази моя дейност. За митническата сага това е. Значи, това е една книга, която излезе 2002 година и свърши за 20 дена. Даже аз 200 бройки получих от издателя Софийски, тук в Хеликон, веднага ми ги платиха предварително, преди да са ги продали. И след това 2006 излезе второто издание, 2012 излезе на руски език. Критика не е писана върху книгата, това е изследване на Станислав Марашки, първото сериозно критическо изследване, така знам, с филологически подход и научна терминология, която съм чувал за книгата си. Ами в още линия това е. Друго не мога да кажа. Веднага искам да вметна нещо. Пак напомням, че това е един спонтанен разговор, няма сценарий. Вече сценарият беше от тук. Мнозина могат да седнат в една библиотека и да изчетат всички томове, които е изчел Стоян Георгиев. Който има удоволствието да бъде негов гост, знае, че страниците, стените на неговото жилище са официални места петия с книги на огромна библиотека. Всъщност той живее в една библиотека. Така казах, мнозина могат да прочитат неговите книги, сядат и ги четат, но никой не може да преживее този уникален опит, който той е преживял 10 години в системата на митниците.
пак ще припомня великия Николай Хайтов. Да, книжният опит е важен, литературният опит е важен, но също е важен и житейският опит. И тогава, когато жизненият опит се съюзи с литературния, тогава става голямата работа. Всъщност, той го казва простичко, тази така голяма дълбока мисъл, той казва простичко с него така хубав простонароден език. Един въпрос, който е малко извън литературата, с чисто познавателно значение. Чувствал ли си по време на твоята работа в Митниците тази директна връзка между поредната управляваща партия, която е тя, и самото митническо съсловие, самата врата на България? Тъй като това е тема, с която много се спекулира в печата. Ами то винаги е било така, че сега редовите митничари общо взето нямат нищо общо с политическата ни класа, но ръководството на една митница винаги се назначава от тези, които идват на власт. Това е закон, откакто се помня. Така че преживях няколко кабинета и всеки кабинет, който дори се назначава хора и протежета, които не са, разбира се, нито добри професионалисти, нито владеят език, нито са големи така митнически гении. Имаше поразителни случаи на безхаберие, на абсолютна безотговорност от ръководството на митниците към работата на нас. Но така или иначе се толерират от определени политически кръгови, защото тези политически кръгови пък се финансират от митниците и те са заедно свързани. Те сега са така. Нима смятате, че Ваня Танов си умря от естествена смърт? Само наивниците могат да работят. Всъщност, чрез митнически злоупотреби, чрез контрабанда се финансират партиите. Поето като аз 97 година работих, беше така. Но предполагам, че след това е същото. Да, може би след всички неточни определения, които се пръкнаха по време на прохода, на прехода, най-точното определение все пак е политическа класа. Тоест не дадена партия, политическа класа. Една партокрация, първата част от думата е била партия, част от крация означава власт от съответната дума с гръцки корен. Дума с гръцки корен. Веднага искам да попитам аз тук в моето изследване споменава думата кулуарни хвалебствия. Считаш ли, че писателите в Съюза на българските писатели, на който те стана член, преди две години биха приели еднозначно царата? Безспорно аз знам, от сигурни всъщност, че тя е предизвикала възторг от членовете на управителния съвет на СДП, когато си бил приемал член. Може да кажеш малко по-детайлно нещо по тези въпроси? Как е възприет от Съюза на писателите? Да. Ами, по принцип книгата се възприема добре като литературно произведение, т.е. като книга. Композиция, език, но като сюжет и като истина социална не се възприема еднозначно от всички. Не знам защо, не мога да си го обясня. Но аз си мисля, че тя е преди всичко книга, която е свързана с психологията на нашия народ и на българите. Не случайно трите части са озаглавени последния начин. Севилския браснар, Свинцът и Беец. Това са така наречените началници, трима различни началници на митницата, но това са различните влияния, които ние търпим от всяка точка около нас. В смисъл Западна Европа, Ориента, ние сме на един кръстопът и постоянно търсим себе си. Може би сложил съм и някакви така, направил съм някои реминесценции към културната история на света по принцип, с заглавия от рода Красотата ще спаси света на Достоевски или Герой нашето време, романа на Лермонтов, или пък Суматоха с пиеса на Радичков. Просто си исках да направя една модерна книга, която да не е само за митниците, тя действително не е книга само за митниците. Това е книга за нашия български живот,
направена по един по-нестандартен, надявам се, по-модерен начин. И най-честото сравнение на тази книга е от читателите, я предвид. Между другото, тя най-много се харесва на българите мигранти. Не знам защо мигрантите страшно много я харесват. Най-често сравнение с Алекове Байганови с Мъртвите души на Гол. И може би тя като съдържание прилича на Алекове Байганови, но като техника на писане прилича на Мъртвите души на Гол, защото има лирически отклонения, има доста нестандартни неща в нея. Аз смятам, че когато се появи някакво ново явление, това е някакси елемент от структурата въобще на логическото мислене, човешкото същество, Homo sapiens, е склонен да си обяснява непознатото чрез аналогии с познатото. И това ме доражда тези аналогии с познати образци. Добре, ако нямаше тези образци, с какво ще да преминяват романа? Той е достатъчно различен, достатъчно съобитно важен от единодумността на автора. Всички тези сравнения, според мен, се дължат на особености на логическото мислене, което е присъщо за човешкото същество. Това е едно така мое мнение по въпроса. Имал ли си конкретни проблеми с някои от живите прототипи, които живеят в Бургас? Аз лично съм чувал много така примитивни изказвания, язвителни на тая тема, като много хора се разпознаха. Независимо от доста смелото и образно описание, те не са предадени с фотографска достоверност. Вие чухте един отказ, в който виждате как се преобразява един от героите, как се превръща в мишка и така нататък. И независимо от това карикатурно описание, прототипите се разпознаха. Тук в Бургас има ли си някакви неудобства, чисто житейски, свързани с тези все още живи прототипи? Ами да. Докато съм работил в комисията, естествено съм имал конфликти с някои от тези колеги, но по принцип аз не съм злопаметен човек, нито съм възмъстителен. Така че повечето образи съм ги описал така, с известно снисхождение и разбиране за ситуацията, в която са спаднали. Имах един доста отявлен враг, който беше известен, той даже стана шеф на митницата, но искам да говоря за него, тъй като за съжаление покойник. Няма намерение да го спомена, но действително той ме направи доста тежък живот в този период. Беше много подло от негова страна и много грозен. Няма да ги играя. Но не съм го направил за отмъщение. Това не е книга за отмъщение. Значи пак от духа на това, което казах, за обясняване на непознатото с познатото. Има други два автори, които създават романи на прехода, вече за Александър Томов. Казах, но не беше споменато от Камбъде в неговата статия. Все пак той е неофициален, а официозен писател с златен век от Министерството на културата, като имам така нататък. Теодора Колева от София е работила дълги години в една рекламна агенция. И точно това, което е преживяла там, всъщност е родило нейния роман «Милионер по назначение». Това е роман за прехода. Тук на 26-ти в Морско казино ще дойде един уникален писател също. Тими Борисова, лауреат на конкурса «Грамата книга на малкия град». Тими Борисова описва, също е изгоряла в огъня на събитията, също е обновила жизнения си опит, заедно с писателския, и е създавала третата част на своя роман «Сама в пътя». Също уникален роман за прехода. Но както казах, от моето изследване, показваме, че точно на летучарството с лобъците и че много се прави за пръв път. И за това той има новаторски характер. Все пак, може би, колега Бекия, да отнеме на това.
публиката може би вече са възникнали някакви въпроси. Се бавя тук доста информация се натрупа, с удоволствие можем да чуем вашето нещо. Може би са тоже не искат да кажем нещо стигна. Да. Може ли малко по-тихо, Слави? Преди всичко... Ай, ако обичате, ако си ли съм... Няма проблеми. Мога и през микрофона да го натъкам колеги. Няма. Гласови възможности. Преди всичко искам да благодаря на Стоян Георгиев, както и на шефа на московското на издателство, за това, че толкова български и руски художници се спряха на мен и ми възложих отговорната задача да направя илюстрациите на романа «Митническа сага». Трябва да споделя с вас, че купих с удоволствие този ангажимент и с много голяма лекота ги направих, защото майсторството на Стоян Георгиев ми помогна, четейки текста, той толкова ярко е изобразил текстуално образите, че те нахлуват живи в съзнанието ми и само трябваше да ползвам умението дадени от Господ да рисувам, да ги нанеса на хартия. Романът Митническа сага, както чухте вече, е хумористичен, да, такъв е. Както може би повечето от вас знаят, хумора минава за един от най-трудните жанрове в литературата. И представете си, ако някой пише епиграми или кратки стихчета, такива хумористични, то какво майсторство и какъв опит трябва да има човек, за да напълни цял роман с хумор. И то качествен хумор. Митническа сага се чете, както се чете граф Монте Кристо. Четеш до някъде и не можеш да спреш. Трябва да продължиш да какво ще стане в следващия епизод, там, или следващата част от романа. И трябва да кажа, че не се очудвам, че не е получил точно в българските литературни среди това признание, защото много добре ги познавам тия среди какво представляват. На мен е специално тук е тия, как се казва, твърдени мозъци. Не ми липсват. Твърдени, да. Не ми липсват, особено. Мога да се забавлявам сам, мога да забавлявам цяла зала. Сам, който ме е слушал и гледал. Виждам и предпочитам да общувам с такива и писатели, Стоян Георгиев, тук пропуснаха да кажа, че той е образован литератор, т.е. завършва именно това Великотърновския университет, литература, нали? Не е само авторетика. Той ще е талант и да не е дълго. Да, и това е, разбира се, но освен всичко останало е и образован литератор, нали, което не е, Марашки също. Между другото, не споменахте, че Чех Лондон също е бил митничар. Да, това е било от двете страни на барикадата, и като контрабандист, и като преследващ. Аз имах възможността да работя като главен инспектор в морската контролна служба, държавна инспекция кораблоплаване, сега морска администрация, и провеждахме съвместни проверки с митничарите на кораби, на пристанища и така нататък. И имам представа от тяхната среда, от техния менталитет. Трябва да ви кажа, че по блестящ начин Стоян ги е описал, по много блестящ, интригуващ начин и просто човек не може да спре да чете романа. Познавам доста от тях, познаваме се. Трябва да ви кажа, че това да се взимат пари от другия, което е главен менталитет на митничара, и не само на редовия митничар, но и ръководство на митниците в лицето на Ваньо Танов, нали, пора да ни го прости, който лиши от две заплати, опита се да лиши от две заплати жена ми, тя също работеше в митниците, по акцизите. Разбира се, аз ги осъдих, казвам аз, защото бях адвокат на жена ми в зала я защитавах и платиха с лихвите, както се плаща. Проклех, Ваня там, два месеца след делото, знаете какво се случи след. Така. Аз за това не съм бил прав. Благодаря съм си. Ще ви кажа, че... Мисля, че съм знаел, че си го проклел и спокойно. Резултатът е, го знаем. Сега, Стоян Георгиев с много тънък кусен и майсторство, може би като прех наблюдател там на живота и участник в живота на митничарите, е отразил необикновената изобретателност на българина митничар или по-точно на българина, как да вземе парите на другия по най-лесен начин, с най-малко
капитал вложение. Значи да вложи малко пари, но да вземе възможно най-много. Не знаете ми печатите, що се дава? Те не плуват така, а не плуват така. Това Стоян го описал в епизод с един медичар, който средствата му за вземане на пари се спят в един крем за ръце, който е подарък при това. Подарък от такъв, който мина пътни. Нали? И едни ръкавици хирургически, които са 10 стотинки сега в аптеки. Знаете ги тия белите тенките ръкавици. Да. Той научава предварително откъде ще дойде самолета на аерогарата. Там е бил проверяващ. И така се урежда дежурства, че на турските самолети, които идват от Турция, да бъде той микничар на проверката. Без всякакви обещания. Вие знаете един катаджи как му трябват пластинки да мери, грайфера, трябва му рулетка да измери въжето, трябва му радар да измери скоростта, почва да ви кажеш, това е наша аптечка да говори, за да си изкара 20 лева. Този нашия просто, като влезе първият пътник, турчина, оставя крема за ръце на бюрото и нахлузва ръкавиците на ръцете си. Турчина гледа и изведнъж се усеща какво следва, да го проверя отзад. Вика, съхът! Йок, комшу и започва да ради всякакви пари от кардио и го затърпа с пари, какви за следващи и така. Е, това е това е истинска история. Това е поразителна история. Ами, успех на Свян в личен план и успех на книгата, разбира се. Тук тема. Тук представя всички микрофона в обичество. Това е камерата, как се може да. Аз ще държа микрофона, тъпа малко дясно, но никъде. Малко дясно ми не може скоро. Това е ние камерата, да. Вие, които останащи тук, сте истинските приятели на истинските писатели в Бургас. Виждате тук двама големи човека, двама големи, ето ли човека, не само физикът Кебрик. Това са хора едри тук, в главата са едри тези хора. Искам да се обърна към Стоян. Стоян, какво нещо е човешко да психика? Аз? Да, не искам да държа това нещо. Аз искам да държа гласа. Сега. Днеска прегледах бележката, която ми даде моята прекрасна приятелка Лидия. И тя е от тетри тебе. И тя е дънко добре, и ние много не искам да избавиме. Ама и ние много време. И ние много време. Сега. Стоянчо е направил книгата. Ама какво направи Диана? Като видях аз днеска бележка, и що ще ходя през Стоянчо? И тята с книга е много стара. Вижте какво нещо е човешката психика. Книгата е много стара. Ми да, чак сега разбрах, че книгата е преди 15 години написана. Представна ли е била добре? Никога не е представена. Не е ли представена? Пък аз мисля, че е представена, викам сега една представена книга, дена с Бог, секретарят ходи да я слуша. Вижте какво нещо е, че ами чакайте една, ами ти чела ли се е книгата, започнах аз да разсъждавам. Защото напоследък да ви кажа, имам абсолютно да разсъждавам. Защото съм много заскърбена от това бургарско общество, от това тук домче. На писателите, това не е дом на писателите, това е домче на писателите. И тук не работят човеки, а работят човечета. Както искате, ма разбирайте. Сега, трябва да благодаря на господина, който е наш председател. 2 години аз упорствам да не влязам в това дружество. Доволна съм, че влязам. И въпреки, че аз съм посещавала половината само от неговите, виж как лошо там, половината само от неговите мероприятия съм посещавала, трябва да ви кажа, че този е най-добрият доклад. И другите са добри,
но то си много добър доклад. Ама защото е била добра книгата, която бя на Ненцова. Колко хора са се изказвали. А аз мисля да не идва на тази книга. Какво нещо сме ние? Тая книга, ако не беше направено това великолепно представление, аз не съм видала до това по-великолепно представление. Амчин Ботин беше. Амчин Левски беше. Ами всичките писатели тук възродени се бяха. Какво значи това? Какво значи това? Че този човек едре е един голям патриот. Ти можеш ли такава книга да напишеш? Много ви е въпросът да фактирих мадам. Да ни я употребя малко по-лошо прилага. Ръкопляскайте! Само ви може да бъдете така тънко закачлива, мадам. Мадам. А, така! Хубаво го казахте, мадам. Хаплива сте наистина. Не смеем да го кажа, защото сме колеги. Можеш или не можеш да напишеш? Ще чете ли по една съвръщава? Не, никога не задавайте такъв въпрос. Този въпрос е гаден. Ето като човека трябва да се дърви. Мой колежа казва, че дискусията е любовна. Никога, ама никога не сравнявайте авторите. Ако един автор няма индивидуалност, да напише точно. Браво! Браво! Поля! Браво! Никой не може да напише това, което. А вие чели ли сте бургазвите, моя вода? Нека да кажа. Значи, госпожа ми е лично, прекалено лично. Няма роман. Никога нищо. Също лично съм била. Никога не е написала нещо за цялата тема. Тихо, моля ви! Края няма да е много хубав за мен, защото 20 книги, аз ще така като следах, 20 мои книги се откраднат от тук. Сметнах ги 17, да, някой от тях книгата на сина ми е открадната 3 пъти и съм е връщала, а мои книги и плюс неговата книга 20 пъти се откраднат и мои книги. Тук идват хора, които са разбойници, които са крадци. Да, абсолютно ще го бъде го казвам. Благодаря се, обаче имаш много интерес. Има интерес. Аз се радвам, че Слави ще зададе този въпрос. Между другото, Слави е един от кадърните млади автори, който търси много хубав път за себе си като автор. И мога да ви поздравя само. Не сме имали повод и така възможност да разговаряме в литературни теми, но сега като журналист мога да му отговоря на въпроса за Ревизова. Значи Ревизова беше шеф на главно управление Митници. И аз всъщност работих вече, след като той беше шеф на Митници, аз не съм работил, не бях в системата. Аз бях в системата, докато беше шеф на главно управление господин Христо Кулишев. Ревизор реши да пише истината за това, което е в системата на митниците и действително така доста ценна информация излезе от него като шеф на управлението. Аз четах някои от неговите неща, но си мисля, че той действително ги извади наяве нещата, но на практика не му се отдаде да направи някаква съществена реформа, която да преустрои митниците или цялата система така, че да бъде намалена корупцията или спрени различни такива, как се казва на жаргон, да лаве. Всъщност никой шеф на главно управление митници не може да се справя с такова нещо на практика. Не случайно дадах примера с Ваня Танов, но не само той.
просто мафията в България е толкова силна и толкова е, така е завзела всички икономически лостове, че тя ще мине през трупа на всеки, който се опита да спре нейните корупционни канали. Така че на практика нищо не може да се реформира според мен. Но беше така похвално, че ревизор изкара истината на ея, по една теория. Как мога да поставим на книгата на журналист Маколейк? Да. Е, че то не може. Не всички са навътре в нещата. Сега, много е моля, когато задавате въпроси, нека имаме култура на спора, да не прекъсваме говорещи и да задаваме въпроси. Сега, ако някой има въпрос, истина, нека да го зададе. Вили, не имаш ли нещо да попиташ? Ако се яви честен митничар от някъде, честен митничар, колко ще просъществува там? Системата веднага го изтворя. Една година го изтворя системата. По автоматичен път. И мен така ме изтворя. Не че съм брилянтен, но... Там не са търпят хора, които имат интелект. Първото което. По принцип, кадърните хора в България се изхвърлят от всякъде, вие го знаете. В България разни мутри, разни спортисти, пеймейтки, не знам какви, дали проститутки, не дават морални категории, дават ни съвети, как да живеем, какво да правим. Така че, какво да говорим? Аз затова ви казах, че нашия елит е сбъркан. Парите не са приумните хора в България. Това е най-голямата ни трагедия. Не може да бъдат елит хора, които аз ги знам какви бяха преди 20 години. Нали ви казах, кипълчи, барбани, проститутки и това е нашия елит в момента. От този елит какъв прогрес може да се очаква? А те са фрашкани с пари в момента тези хора. И кой от тях, от тези бивши кебапчи или пицаджи, ще даде пари за книга, за култура, за просвета, как ще стане? Това да не е пайси. Много е страшно положението. При нас всичко е просто много обърнато обратно. Това е най-страшното. Нацията няма автентични водачи. Интелигенцията е беззъба, угодлива и продажа. Какво искат? Той народ е толкова обезверен и отчаян, че няма на къде вече. Политическата класа само се играе на врътки и гледа само да взима финанси, да печели от политиката. Политиката е един доходен занаят, не виждате. Патриоти, матриоти, всичко е продажно като вертеп. Един вертеп, който може би очаква някой гений като Зола да го пише. Това е нашия живот. Моята сага е само едно малко така произведение, една древна штриха. Аз нямам характера и възможност да на Балзак, но една такава поредица от неговите 97 романа за този период на прехода би било нещо невероятно интересно. Да. По повод на тази продажа на интелигенция, тук преди време, когато започна тази атака срещу знакови имена и творби в учебното съдържание по литература, тук ти си свидетел, направихме една дискусия, залата беше пълна с непрофесионалисти, много, не всички, много малка част от тях бяха писатели, тогава Радка Илчева беше направил много хубаво изказване. Афиша отвън го скъсаха, изпокриха се като пръхове в дубки, конформистично искаха да оцелеят, но не си казаха мнението по жизнено важни за българска култура въпроси. И след това продължиха да дават лице на българската и в частност на градската култура. Разберете ли се какво става? Знакови имена, членове на управителни съвети и не знам с какви там и прочие. Нямах намерение да говоря емоционално, обикновено говоря много обрано на тези събирания, но просто тази искра се прави спонтанно в момента. Мария Танасова иска да каже нещо. Тя е чела романа и има първо впечатление от него, но там няма как да бъде събелязан от публици и от другите световни медии. Затова е тук за да видим от тези. Малко закъснях, защото обърках рейсовете от Славейков и попитах едно младо момиче, кой е рейс, къде искате да учите? Казвам дома на писателя, но той е в център. Аз, за съжаление, не го знам. Има много духовни млади хора, но има и млади хора, които за тях трябва да се продължи да се твори. Сега искам да се върна малко назад във времето, когато се запознахме с Стоян Георгиев. Той беше също така млад и красив, строен. Да. Сега е по-красив. Сега е още по-красив, разбира се. Лично той ми даде сборника разкази «Горчев коктейл» и
митническа сага, първата книга. Трябва да ви кажа, че първо започнах с разказите. Усъмнах, докато ги прочета, защото трябваше да се сложа семейство да спи, тогава аз ще. След това, втората вечер, четах митническа сага. Тя буквално ме разтърси. Аз такова нещо не бях чела в българската история литературна. Усетих, че това е нещо ново, нещо модерно, с един много експресивен стил, с голяма образност, символика. И когато се видяхме с него, аз поех един ангажимент да напиша нещо. Само че, за съжаление, няма да цитирам кой е главният редактор, на планьорката беше казано, що ми искаш да пишеш, нали, за някой, те дори всеки си пази какво ще напише и после го предава. Давам и ти 30 реда. Казвам, аз в 30 реда нищо не мога да напиша. Добре ли 60 реда? Казвам, и 60 реда не може да се напише за творчеството на този млад човек. И така малко се разминаха нещата, ако се спомняш. Защото мина много време и сега дойдох тук, поканена от Марашки, с огромното желание да видя докъде е стигнал Стоян Георгиев. Той е стигнал до степен да надгради много, в много пъти това, което е направил. И особено ми е много приятно, че е свързано и с руската литература, и с преводи, и тази среща в Крим. Тези неща за мен бяха неизвестни. Благодаря ти, че си бургарски и български и всъщност интернационален поет. Пожелавам ти преходи и на френски, и на английски, и да продължим да работим, защото още си много, много млад. И ние ще очакваме новите срещи с теб. И аз ви благодаря на всички и на тебе лично. Иванското Парева има какво отношение към русскоязичните версии на книгите на бургарските писатели, частно към книгата. Тя знае, че пише на руски толкова добре, колкото и на български. Заповядай, Ваня. Аз отношение към книгата нямам, защото си признавам, че не съм я чела. Но мога да кажа, че всеки един писател е незаменим. Ако Айнщайн не беше открил теорията на относителността, то някой друг щеше да се яви. Той нямаше да се казва Айнщайн. Обаче, когато един писател пише, той е само той. Втори Пушкин няма да се яви и втори Георгиев няма да се яви. Той е той един. В математиката има открития, например, Лобачевски по същия начин. Ако не беше той не е в клиповата геометрия, щеше да се намери друг Лобачевски. Това исках само да кажа. Благодаря на Иван Топарева. Приятели, искам да продължаваме нашата спонтанна среща, нашия спонтанен разговор. Много от бургарските писатели някога завързаха приятелства, включително и аз, с Стоян, с Радка, с Вени, с Дена, благодарение на покойния Никола Странжански, който тогава не беше обединил с един съюз на свободните писатели. Сега са в различни съюзи, но факта за нашето приятелство продължава и днес. Тогава този човек в една своя книга беше изказал една прекрасна мисъл за писателите. Той беше ги сравнил с елементите на Менделеевата таблица. Така както всеки елемент в Менделеевата таблица си има точно определено място, което не може да бъде заето от никой друг, така и всеки писател има своя определено място. Затова да се съизмерват писателите по същия начин, по който се измерват тези, които скачат на сок височина или бягат на 100 метра и спринтират на 100 метра горско кълбатко бягане, е просто примитивизъм, за да не кажа просто недостатъчно професионално. Всеки е себе си. Това е всъщност, което искам да кажа, ако нямате какво, може ли да дадем думата на Сен
Андрекия са едни заключителни данни или да важни. Благодаря на всички, които дойдоха на представянето на митническата сага. Инициативата беше цяло на господин Марашки. И аз му благодаря, защото за мен е то една рядкост в литературните среди, тъй като в тези среди много рядко има хора благородни, честни, почтени, добри приятели, които надживяват съвестта и егоизма си. И му благодаря за този дълбок анализ, който направи. Аз за първ път чувам такъв добър анализ за книгата си. В интерес на истината тази книга не е представена в Бургас поради много причини. Тя излезе 2002 година януари месец в София, Софийско издателство. След това 2006 я преиздадах. Аз нямам навика, за разлика от господин Марашки, не съм толкова социален тип и винаги страня малко от тези събирания, срещи, награди, симпозиуми, не знам какво. Поради проста причина, че си мисля, че един автор трябва само да пише и да оставя това, което може след себе си качествено да го направи като майстор. И винаги съм се учудвал как има хора, особено сега, нали, лантящи за награди, лантящи за някакви признания. В крайна сметка, когато се свършиш работа и когато читателят ти хареса книгата, аз смятам, че по-голяма награда от тъс не може да има. Лошо, че литературата и литературният живот просто се опорочи в последно време. Тоест, търгашите влязаха в храма. И понякъде госпожа Джелегова е права, макар че тя като един скорпион е малко по-хъплива. Но общо взето изтъргаше се литературният живот в Бургас. И това е много жалко, защото би трябвало да се създават сериозни произведения, тъй като аз и на господин Йорданов, Ялко Веров съм му казал, тъй като общувам с него. Аз след това му повтарям. Имах щастието да се познавам лично с тримата големи велики български поети. Всъщност Стой, Фотев и Петя Добарова. И след това му повтарям, господин Йорданов, вие сте мъдър човек, той между другото е много добър приятел, много ме е подкрепил, винаги ме е помагал. И му казвам така, вие освоихте поетически космоса на Бургас. От Бургас вие създадахте един поетичен космос. Вие тримата и всички други поети, разбира се, бургаски. Но най-вече те тримата. Обаче, билетристично този космос не е освоен. И аз се лаская от мисълта, че моята митническа сага и част от моите книги все пак са създали първата копка в този бургаски космос, нали? Защото Бургас в билетристиката не е освоен. Той все още чака своето, така, своя билетристичен космос, защото може да ми се сърдят другите колеги. Нали? Аз съм критичен към произведенията, не към тях, но странчанската вълна нали, тук в нашата бургаска литература, тя не създава бургаския билетристичен космос. Значи странджа се е странджа, бургас се е бургас. Това е съвсем различна тема. Но поради ред стечение на обстоятелствата, поради характери, които са нагъждачи, подмазвачи, врът са в общината, спът в общината, не знам какво правят в общината. Нали? Стават гении, класици, даже то е лошо да се говори, но тук е господин Радойнов посмъртно, даже някаква награда направиха. Сега моите уважения, той е покойник, ама не е Йордан Йовков. Просто е смешно всичко това. Не можем да правим да постоянно посредствеността да се регенерира в този град по всякакъв начин. Дори с такива награди на хора, които не са някакви класици. Не може човек, където е починал тази година, ние да му направим литературна награда. Литературна награда има на името на Вазов, на Йовков, към тях времето ги отсяка като български класици. Това са просто някакви смешни, жалки, същевременно ужасяващи неща в този град. Аз постоянно съм говорил, и докато бях говорещ на предаване, много критичен съм бил винаги. И то не е на дребнотемия. Всички, които ме познават лично, знаят, че аз нито съм злобен, нито съм интригант, нито съм прокар, не ме интересува личния живот на хората, нито съм слугувал на някакви просташки такива битки. Но в крайна сметка трябва да има сериозна култура в този град. Не можем така да си правим един етап с... Сега, благодарение на моите уважения, господин Николов, госпожа Ананиева, създадаха материална база, всичко идеално. Но какво направиха тук другите хора в тая, що е дом? Какво стана тук в този дом? Жалка гледка.
жалка гледка. Няма никакво колегиално отношение към другите хора. Няма. Не може така. Управителен съвет, някакви избрани тук хора, какъв управителен съвет, какво управляват, какви са тия общности. Няма лошо, обаче в крайна сметка аз чакам да се появи някаква сериозна книга в този град. И няма, няма билетистична сериозна книга, няма я още. Чакам. Дано се появи. Може би съм безкрайно критичен, но аз и към себе си съм такъв. Аз не пиша всяка година книга, защото ми е хрумно да напиша книга. Има хора, всяка година пишат и издават. Това е нещо невероятно. Пък не са балзаковци, не пишат за пари, както той е от Влад Париж, но все пак е написал и шедьоври. Нашите хора няма. Ще напишат една книга, 1000 неща, други взимат пари от общината, парите отиват за посредствени автори, за бездарни автори и това се продължава и се повтаря до безкрайност. Просто Бургас от един действителен културен център, какъвто беше преди години, просто в момента е станал, не знам, много жалка гледка, за съжаление. Ами това е което я имам да ви кажа. Благодаря ви още веднъж. Аз искам да... Това е между другото подарък от кмета, до моя милост. Много го благодаря. На господин Димитър Никол. Между другото, аз се ласкал от мисълта, че нашия кмет е и фен на моите произведения. И така има усет. Мога да кажа, че винаги има много добро отношение към мен в личен план. И аз винаги съм го уважал за това, че каквото съм казал във връзка с културния живот на града, така винаги са били така взаимополезни диалози между нас. И се радвам, че редактирах 10-те тома на Петко Росък, като извадих един от фундаментите на българската литература, който така да не чете да се загине и тези ръкописи запазени от звука, но щяха да отидат и да измият и нямаше да има следа от този автор, който не се бях хванал лично с този въпрос. Разбира се, помогнаха и госпожа Ананева, и госпожа Соня Георгиева, и господин Димитър Николов, за което безкрайно много им благодаря. Те и финансираха изданието. Разбира се, благодаря на Петко Чорбаджиев, внука му и на издателство Божич. Така че, където можем да сме полезни, трябва да се борим, да създадем един действително сериозен така културен облик на този град, като поставим всяко нещо на мястото му, така както трябва да бъде. Благодаря ви, приятно вече. Радвам се, че дискусията няма как да свърши. Тя е спротана, много по-вляво. Разбира се, мнението на Стоян Георгиев е професионално, защото той е завършил литература, но аз бих искал да спомена със задоволство две имена на билетристиката Бургазлии. Това са Кирил Дженков, който заслужава уважение, и Стойчо Биячев. Да. Какво ще кажеш за те? Да. Със сигурност, но Кирил Дженков е исторически автор. Да, а Биячев се е много познавам добре, но аз говоря нали за... Друг тип е. Може би не ги познавам, но аз и Иван Благоев добре познавам, канял съм го на предаване. Но аз говоря за усвояването на Бургас билетристично. Това е нещо. Благодаря. Приятели, мисля, че това е достатъчно за днес. Разбира се, оставяме дискусията отворена. Има медии, има всичко, което може да продължи. На 18 април културен център Морско казино, поетеса Ваня Салова. Нейната стихосбирка Третото око ще бъде представена с много музикални елементи. Аз съм автор на предговора на тази книга. Гледното мероприятие от Бургаски литературни дни разполага с програма. На 19 април, на другия ден, художествена галерия Богориди, представена на Манах съвременна българска литература и изобразително изкуство. Гост Николай Пенящи от Добрич, регионален координатор на Конфедерация в Добрич. Не може да спрем. Каква е книгата? Третото око. Ето ти лично ли или билетаристично? Стихосбирка. Това е една прекрасна лекарка и поетеса. Изработена на една книга, което е архивна дейност и любовна книга от моя приятел. Бъдете живи и здрави и кажете истината. Продължавайте да творите. То ти се дава отгоре. Всичко най-добро. Весни празници.
Какво? Как с Христа смятай. Не знам какво смеш. Днес си върнеш дома. Какво си го разгляда? Да. Тебя сняли с Христа? Не, меня не сняли с Христа. Я на кресте. Да, я вижу. Исправляй свой горло, который долго... Трудно исправлять мой горло, да, трудно исправлять. Да, я клянусь перед людьми, потому что я их уважаю. Правильно. Но смотри за своим здоровьем. Справляй свою голову. Ну, ты будешь смотрела за мое здоровье. Это да? Более удобно. Да, вот это вот собрание. Мне надо поднимать на своем горбу. У меня нас на моем горбу, знаешь, сколько целый мир. Еще и мне поднимать. А, да. Вас. Лалев где? Он меня пригласил. Поздравления! Можахте ли да прочетете стихлите или нямахте време? Нямах време. Нямате време. Това чудо как се организира? Как се пише? Ясно чудо. Как става? Ами не знам. Вие си знаете сам. Само вие си знаете. Защото го правите с голема любов. Да. Е, той голям човек. Не можете иначе. Да, той е голям човек. Голям човек, наистина. Да, аз знам. Тук. Знам, за това да... Сивото е много. Сивото. Прекалено. Приятна вечер. Е, сте го видяли? Една жена ти вдигнала настроение. Защото аз много съм заета и имам такива елементарни неща. Thank you.